Съвместното командване на силите е функционално интегрирана структура за командване, управление и ръководство на Българската армия за изпълнение на пълния спектър от мисии на въоръжените сили на Република България. Създадена е на 1 юли 2011 година на основата на съвместното оперативно командване и трансформацията на щаба по осигуряването и поддръжката след възникналата нужда за уеднаквяване структурите на командната верига на НАТО. Командващият генерал Любчо Тодоров посочи част от предстоящите задачи до края на годината. Подготовката, планирането на тристепенното командно-щабно учение ЕСЕН, което ще се проведе през месец ноември, в него ще вземат участие всички видове от въоръжените сили и 68-а бригада специални сили. Участие активно и планиране и подготовката на учението Trident Jaguar, което ще се проведе в Норвегия през месеците октомври и ноември. Началникът на отбраната генерал Андрей Боцев посочи, че е доволен от работата на структурата. Всички поставени задачи се изпълняват с достоинство и с чест. Не само от командването, но и от всички пряко подчинени подразделения, които участват успешно в осигуряването на всички мисии, учения, занятия, както в международна среда, така и местни учения на българската армия. Поздравително слово произнесе и заместник министърът на отбраната Анатолий Величков. Но позволете ми да пожелая на вас лично, господин генерал лейтенант, на вашите заместници, генерал-майор Лалов, на флотилен адмирал Йорданов, на целия личен състав на 10-те формирования от СКС, лично здраве, здраве на семействата им, добруване в семейството. И накрая, пожелавам ви, както до сега, да действате с решителност и непреклонност. По време на събитието бяха раздадени награди на военнослужащи и цивилни служители за постигнати високи професионални успехи.